Кой се грижи, Преславе, за избора на тези нови продукти? Как ги избирате? Как го решавате? Топлило е с 75 годишна история. Главно хората ни познават с продажба на цимент, тухли и въглища. Въглищата вече отмряха като бизнес и трябва да не седим на едно място. И ако искаме да имаме още 75 години история, трябва да се развиваме, да сме в крак с времето. И тъй като винаги сме били най-голямата компания, включително и в момента на пазара, все пак сме в топ 100 на компаниите по оборот в България, трябва да си запазим лидерското място. Света не стои на едно място. Той се развива, трябва и ние да се развиваме. За да искаме да сме в крак или продължим да сме лидери на пазара, просто трябва да направим това, което правим с Антон. Всички ли, които избирате продукти, влизат във вашите магазини? На нас ни харесват страшно много продукти. Лошото е, че някои от тях все още не са, пазара ни не е дорасъл за тях. Примерно мога да кажа, има изолации от слама, които се продават по света много успешно, но при нас просто за този продукт все още не сме дорасли до него. Може би, ако някой иска да направи някоя много зелена къща, много зелена, да му го внесем специално за него, но това е по-скоро реклама, не е бизнес. Нали? Бизнесът изисква постоянство, това от което можеш да извадиш пари ежедневно.